Здравейте! Започва Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Милана Левиева Сойер. Днес ще разговаряме с посланника ни в Мексико и Централна Америка за българската следа в този далечен, екзотичен район и подготовката за предстоящите избори. Ще ви разкажем и за британско семейство, за което COVID-кризата се превърна във възможност. Това след малко, най-напред новините от срещата на върха на Европейския съюз, която завърши късно с нощ. Премиерът Бойко Борисов изрази задоволството си от дискусиите за разпределянето на ваксините. Миналата седмица България, Австрия и още няколко страни се оплакаха от начина, по който те се разпределят между държавите. Снощи лидерите потвърдиха, че ваксините се разпределят пропорционално въз основа на населението. Посланиците на страните от Евросъюза ще трябва да се разберат за темпото на доставки и разпределянето на спешните 10 милиона дози от BioNTech Pfizer, от които България заяви желание да се възползва. Председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен каза, че Европа иска справедлив дял от ваксините и по-строго ще следи за износа. От януари към 33 трети държави са изнесени 77 милиона дози. Искаме да сме сигурни, че Европа ще получи справедлив дял от ваксините, за да сме в състояние да обясним на нашите граждани, че ако компаниите изнасят ваксини за целия свят, това е така, защото те спазват своите ангажименти и това не поставя в риск доставките за Европейския съюз. Фон дер Лайен предупреди, че и през второто тримесечие AstraZeneca няма да достави обещаните количества ваксини за страните от Евросъюза. Въпреки това, тя очаква целта от 70% вакцинирани европейци към края на лятото да бъде постигната с включването в процеса на имунизация и на ваксината на Johnson & Johnson, която ще се поставя само в една доза. В срещата на лидерите от Вашингтон се включи американският президент Джо Байден. За първи път от 11 години ние приветствахме президента на Съединените щати. Последният път това беше преди 11 години с Барак Обама. Президента на Съединените щати имаше възможност да изрази своето виждане за бъдещото сътрудничество между Европейския съюз и Съединените щати. Но това беше и възможност за нас да изразим нашия силен ангажимент към трансатлантическите връзки. Евролидерите обсъдиха и положението в източното Средиземноморие. Брюксел вижда признаци на затопляне на отношенията с Анкара и се надява на добро сътрудничество в бъдеще, най-вече по отношение на миграцията. Френският президент Еммануел Макрон възприе твърда линия на по-твърда линия на Европейския съвет по отношение на дистрибуцията на ваксините. Според него, в това отношение, Европа е изправена пред нов тип световна война. Още за позицията му ще ни разкаже сега нашият сътрудник във Франция Никола Стойнов. Здравейте, Никола! Какви са акцентите във френската преса за резултатите от Европейския съвет и позициите на Макрон? Добър ден, Милана. Интересното е, че точно това, което вие акцентирахте за това не, че той не го каза, че има нов вид световна война, реакцията точно към този момент на речта му почти отсъства. Реакциите и коментарите тук са основно върху това, което засяга пряко Франция и французите, а именно, че Макрон защити изцяло и категорично мерките, които до този момент предприема той и неговото правителство, ръководено от Жан Кастекс, каза, че няма никакви поводи за съжаление, че според него по най-правилния начин се управлява кризата. Подчерта, че ще има нови мерки в следващите дни и седмици и отново даде да се разбере, че за него най-важният инструмент за справяне с кризата е масовата и бърза вакцинация. Иначе, разбира се, думите на председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен са цитирани в всички медии. В същото време Жак-Ив Людриан, външния министър, случайно или не, точно тази сутрин днес заяви по адрес на Русия и Китай, че използват ваксините и доставките им като средство за пропаганда и агресивна дипломация. Това той направи в интервю за Франс Инфо. Дали конкретни примери, като например с Тунис, където Русия обяви при това с гръм и трясък, че е внесла 30 000 ваксини Спутник,
наистина имаше огромен медиен шум, но и руснаците казаха, го представиха по такъв начин, все едно това са първите дози ваксини. Да, но не е точно така, тъй като до този момент COVAX вече е внесла 100 000 ваксини в Тунис. До края на май трябва да внесе още 400 000, а до края на годината 4 милиона ваксини. Какво е COVAX? Всъщност, за тези, които не знаят, това е една огромна по мащаби организация, т.е. програма на Световната здравна организация, на Европейската комисия и на Франция. Нейната задача и дейност се състои в това ваксините да достигнат до всички кътчета и най-отдалечените кътчета на планетата, когато това стане възможно. Никола, а в самата Франция как върви вакцинацията? Има ли достатъчно ваксини? Накратко да ни кажете. В този момент са вакцинирани около 7 милиона французи. Това означава около 11% от населението, като около 3%, на 3% е сложена вече и втора ваксина. Графикът изостава съвсем леко, но в последните седмици темпото беше увеличено много. Предвижда се до средата на април около една трета от населението, т.е. над 20 милиона да получат първи ваксини. От днес вече нови около 250 000 души във Франция ще имат право да вакцинират. Сред тях са зъболекари, ветеринарни лекари, студенти, някои студенти по медицина, медицински лаборанти и така нататък. Т.е. много се засилва вакцинацията и както подчертах малко по-рано, според Емануел Макрон, неговото правителство и обкръжението му, това е основният инструмент за справяне с ваксината. Никола, с пандемията. Разбирам, Никола, аз ви благодаря за коментара и ви желая всичко най-добро. Благодаря подобно. Часове преди да се включи в виртуалната среща на върха на Европейския съюз, американският президент Джо Байден проведе и първата си официална пресконференция. Какви са приоритетите му и има ли намерение да се кандидатира за втори мандат? Още по тази и други новини от света разказва Джанан Дорал. 78-годишният Джо Байден заяви, че очаква да се кандидатира за втори мандат през 2024 година. Предполага се, че думите на американския президент идват след серията спекулации, че заради възрастта си той ще се оттегли след края на мандата си. Байден потвърди и че ще продължи да бъде в тандем с Камала Харис. Белия дом си поставя нова амбициозна цел за масовите имунизации. До стотния му ден на власт да са имунизирани 200 милиона души. Според Байден тази цел е амбициозна, но възможна. Четвърти ден огромния контейнеровоз Ever Given блокира Суетския канал. Дългият 400 метра кораб заседна в тясна част на пролива, с което преминаването през канала стана невъзможно. Турция предложи да изпрати влекачи, които да съдействат в операцията по освобождаване на товарния кораб. Изчислява се, че с всеки час, в който транспортната връзка между Азия и Европа по море остава непроходима, световната икономика губи по 400 милиона или близо 10 милиарда долара дневно. Най-малко 32 души загинаха, близо 70 са ранени при влакова катастрофа в Южен Египет. Инцидентът е станал при сблъсък на два пътнически влака в провинция Сехаш, южно от Кайро. Причините за катастрофата се изясняват. Временно е спряно движението на всички влакове в посока юг. Връзките на България с Мексико и страните от Централна Америка е коментарната ни тема днес. Малко известен е фактът, че кметът на Мексико Сити, Клаудия Шайнбаун Прадо, е от български произход. Семейството на майка и както и други български евреи са избягали от Холокоста отвъд океана. Още интересни факти за живота, политиката и икономиката в тази част на света ще ни разкаже сега нашия посланник Милена Иванова. Добро утро, посланник Иванова. Да започнем с най-актуалната за всички тема за ковида. Какви мерки са въведени за ограничаване на епидемията в Мексико и как се възприемат те от населението? Според статистиката, починалите от ковид страната са над 100 000. Добър ден. Първо бих искала да кажа на зрителите на вашето предаване и на екипа на Светът и ние. Далече от Европа, нещата тук в тази част на света не са по-различни.
Още от началото на епидемията миналата година, Мексико въвежда така наречената светофарна система. Какво представлява това? Степента на разрастване на случаите и критичността на обстановката се измерва в цветовете на зелено, жълто, оранжево и червено. Към момента, слава Богу, на територията на 32 мексикански щата няма щат, който да е в червената зона. Столицата Мексико с още 7 щата е в оранжевата зона. Имаме 19 щата в жълта светлина и 3 щата в зелено, което са добри новини. Макар че според властите тук Великдена, католическия Великден, извинете ме, който предстои следващата седмица, има опасност да стане причина за поредната вълна и нарастване на случаите в столицата Мексико. Права сте, като казвате, че има и голям брой, за съжаление, починали. Към вчерашна дата, по официалните данни, предоставени от властите, имаме над 2 милиона потвърдени случаи на заразени с COVID, като границата на смъртните случаи надхвърли вече 200 000 човека. Какво правят властите в страната? Всеки щат има своите правомощия да налага допълнителни мерки в повече или в по-малко от колкото федералните власти. Тук за столицата Мексико не е задължително, например, носенето на маска на хората масово и на открити места носят маските, дори когато се спортува. Магазините вече са отворени, бяха възстановени дейностите и на ресторантьорския сектор, ако така може да се каже. Но, за съжаление, този сектор от економиката, който и в Европа, и по света най-много страда и е засегнат, това е туризма. Да ни кажете с вакцинацията как стоят нещата, имат ли хората доверие в ваксините, слагат ли си ги? Вие казахте в началото, че посолството ни в Мексико отговаря и за района на всички държави от Централна Америка. Може да кажем, че Мексико е държавата, която най-успешно към този момент се справя с доставките на различните ваксини и съответно мислим ние, че най-добре върви с имунизационния си план. Това, което прави страната, както и всички останали в региона, започна се първоначално вакцинация на всички хора на възраст 60 и повече. Бяха включени дори тук в Мексико и представители на дипломатическия корпус, които вече са навършили тази възраст. След което планът на правителството е да се започне вакцинация на преподавателите, за да може да се отворят училищата, защото от миналата година, март месец, тук учебния процес не е възстановяван. За да мога да кажа колкото се може повече неща. От гледна точка може би е интересно да ни кажете малко повече за българската общност в Мексико. Тя е, знам, доста стара и има интересна история. С какво се занимават българите в Мексико? Какво може да ни кажете за тях? Българската общност в Мексико, мога да кажа, има своите представители да са живи и здрави още дълги години. Възрастни хора, имигрирали от еврейски произход, живели родени в България, мигрирали преди или по време на Втората световна война. И постепенно вече след това промените през началото на 90-те години пък внасят едно разнообразие в тази емигрантска българска колония с различни експерти в областта на хидроинженери и в областта на селското стопанство, които от Куба решават да се преместят в тази държава и съответно в страни от Централна Америка. Последните, да кажем, 20 години има едно невероятно разнообразие на хора, млади, които търсят своята реализация. Като мога да кажа, че най-голяма колонията ни в държавите от Централна Америка е в Коста-Рика, Никарагуа и Панама. Имаме отделни фамилии, които живеят в Гватемала и Хондурас. Като интересни примери мога да дам. В Гватемала има българска фамилия, която произвежда кисело мляко. И марката на киселото мляко на български звучи глад. Ако някой реши да го преведе глед като на английски или испански, е съвсем нещо друго, но те са много известни. Тук в държавата Мексико имаме една фантастична малка колония в град Мерида, това е щата Юкатан, те са музиканти,
Всичките работят в местната опера и са едни прекрасни хора. За столицата Мексико обществото ни е пъстро, но това, с което се гордеем, е българинът Стефан Маринов. Той е треньор на националния мексикански отбор по скокове във вода. Не е учудващо, доста български спортисти работят в чужбина. Кажете ни накратко, каква е подготовката за предстоящите избори, колко секции ще има и регистрират ли се вече за гласуване някои от тези българи? Секцията ще бъде една в посолството в град Мексико. Не са изявили желание за гласуване българи в държави от Централна Америка, но смятам, че това е, как да кажа, наложилата практика. Винаги тук в посолството се отваря такава секция. По последни данни, които проверихме и видяхме на страницата на Централната избирателна комисия, цитирам по памет, но мисля, че бяха 16 до 18 човека, които са заявили желание за гласуване. Разбира се, в самия ден на изборите, тъй като и преди разговарях с колеги, които са били тук, идват много повече българи, отколкото тези, които официално са се регистрирали да гласуват, така че ние сме тук и очакваме всеки, който иска да дойде. Госпожо посланник, аз ви желая успех на изборите и изобщо във вашата дейност. Благодаря. Благодаря, успех на предаването и благодаря, че се стигнахте и до нас. Всичко добро желая. Бъдете здрави! Края на март 2020 британците наложиха първата карантина в опит да спрат разпространението на COVID-19. Една година по-късно ние ви разказваме история за успешен семейен бизнес, който е възникнал по време на пандемията, а и до някъде благодарение на нея. Репортаж на Ива Стойкова. Когато преди година животът в Лондон беше блокиран за първи път, София Сътън Джонс, като всички останали, е принудена да стои у дома. Но не страда, защото не харесва особено работата си. За да разнообрази ежедневието си, започва да меси хляб. Винаги съм приготвила хляб. Той е част от детството и живота ми. Изпеко хляб за съседа ни, а после той ни препоръча на други съседи. Само за няколко седмици пред дома ни вече се виеше опашка за хляб. Така започва приключението за 29-годишната София и 28-годишният ѝ съпруг Джеси. Много бързо купихме миксер, хладилник, маса и превърнахме цялата дневна в работилница, а стаята за гости в склад за брашно. Поръчките се увеличават и младото семейство започва да търси помещение. Така през януари тази година вече имат своя пекарна. Имаме една маса, на която се случва всичко през деня. Продаваме всичко, което произведем. Около нас има много вериги и големи производители, но не става така. Хляб се прави ръчно, естествено. Този хляб е по-здравословен и по-вкусен. В пекарната, освен хляб, приготвят и други уханни печива. Ставаме рано, лягаме късно, по цял ден сме на краки, работим. Но това няма значение. Когато усмихнат клиент каже колко невероятни неща правим, това е достатъчно. Изолацията провокира създаването на този успешен семейен бизнес, но печенето на хляб се превърна в истински хит за блокираните у дома британци, а социалните мрежи се изпълниха със снимки, запечатали опитите на ентусиастите. Никой не е по-голям от хляба. Желая ви хубав и уютен уикенд. Останете с БНТ. Довиждане!